Приятели, добър ден! Днес искам да ви предложа една рецепта за един кек с ябълки или не точно кекс, може да се каже една торта с ябълки. За целта са ни нужни 4 яйца, захар, кисело мляко, брашно 2 вида, олио и един набак пулвер, или това е лебето пане Анджели. Започваме, като с яйцата. Добре. Прибавяме сахарка. Добавяме млекото. Взбиваме. Добавяме олио. След това брашно. Когато е разбито до този начин, трябва да нарежем ябълката. Ето така. На парченца. Обелена. Thank you.
прибавяме към сместа. След това печем. В ето такава тръчка, подмазана с хубаво с масло. Така. Края. Изсипваме смеса в тавата. Тавичката ми е с диаметър 26 см. Ето така. Подравняваме добре. И печем в загрята фурна 180 градуса около 35 минутки. Ето нашата торта е пронта, нашия кекс е готов. Този начин. Поръсваме си с пудра сахар. Така. Всякъде. Ето нашата торта, нашия кекс и готов. Това е за днес, приятели. Ако ви харесва, запишете се на моя канал, където ще има още много рецепти, много изненади. До чуване и до нови срещи!